Добро утро! Сега някои хора ще питат, който е брадатия. Казвам се Петър Стоянов. Повече от 20 години се занимавам с сценични изкуства. Нова година, нов човек. Нали така се казва, всяка година си го казваме това нещо. От утре минавам на диета. От утре ще водя здравословен начин на живота. От утре започвам една бизнес идея, дето я имам. От утре ще направя това, което си мислех да го направя толкова много време, а не съм тръгнал да го правя. И аз така. Разхождам си кучето. Къде си бе? Къде си бе? И си мисля, тая година, 2024-та, направих 3 събития за това как да се държим на сцена, как да ни е по-добре на сцената, как да се чувстваме по-удобно на сцената. На тези събития дойдоха общо 16 човека. С 16 човека не става. И затова си казвам, нова година, нова идея. Нова година, нови обещания. Та и аз така ще ви обещая, че в следващата година ще пускам по едно видео на седмица на тема как да ни е по-удобно на сцената. Как да направим така, че да не се притесняваме от хората и когато говорим пред хора и когато говорим на сцена. Ако аз не си спазя обещанието, елате на профила ми и започнете да ми мрънкате. Що не посна, бе? Лъжеш хората! Та така, от тук нататък по едно видео на седмица очаквайте във връзка с това как да ни е по-удобно на сцената. Аре, до следващата седмица. Айде бе! Рино, абе не е там.